ходи да блъска това онова. Абе, въобще всичко е една голяма лъжа и се върти в тая лъжа, се върти в един цикъл. Цикличността на цикъла на лъжата. Ето за това ще си говорим с нашия следващ видео гост Николай Урумов. Цикъл. Цикъл. Поставяте криво разбраната цивилизация в сатиричния театър. Текст, който е на над 150 години, изключително актуален и днес. Защо според вас? И защото, за жалост, като че ли у нас е генетично заложено през определено време, като някаква цикличност, да се появяват някакви маргаридевци и за пореден път да излъжат това наивно наше население, доверчиво, което очаква винаги месията, който да дойде и да ни поведе към светливата Европа. И всеки път оставаме излъгани. Дали ще дойдат те от Париж, от Лондра или от Виена, както е в произведението. Освен като режисьор и като актьор, поставяте неща, които са с кауза, с определени послания. Какво е посланието, което най-вече сега бихте искал да достигне до хората? Той самия Добри Войников е написал като мото, че този свят е сцена театрална, дето цивилизованите лъжат като същи актьори. Простите и невежите са за цивилизованите като добитъка за хората. Европейците дохождат при нас, лъжат ни с разни лъскави и красиви думи и обещания, вземат ни момите, парите, децата. Да, Европа се е обогатила от прости като нас нации, казва Добри Войников през 1871. Какво по-различно да кажа днес? Ако не ви се налагаше да работите, с какво щяхте да запълвате времето си? То се наложи да не работя, когато беше този локдаун, първите месеци при появата на този страшен вирус. Буквално на мен нито ми се гледаше телевизия, нито ми се четеше нещо. Имаше някаква тотална безперспективност и аз бях като в безвреме. Отидох си на моята къща на морето, седях в двора, видях птици, които бяха изчезнали, които се бяха появили, птиците от моето детство. Например, видях папуняк, който не го бях виждал отдавна. Видях как расте трева по асфалта, защото не бяха минавали коли и имаше малки мъхчета и малки стръкчета, трева. Започнаха да ми пресичат различни животни пътя на автомобила, защото те бяха решили, че в тези 2-3 месеца, когато няма движение, това е техния свят. Ако имахте възможност да си поговорите с някой от животинчетата, с кое бихте искали? Вероятно с някой лалугер. Защото лалугера е страхливо животинче, живее си в своите тунелчета, които си дълбае и само от време на време наднича в този външен свят, колкото да събере малко зърно и да си натрупа там, за да може да изкара зимни и студени дни. Но това лалугерче ми е много симпатично и някак си те, особено като спрат и се вдигат на задните крачета и гледат с едни хубави големи очи и ми е много интересно как те виждат, как те видяха този свят в този период. Какво си решили те? Може би си помислиха, че е край. Изчезна човека. Купон. Лалугер е името и на моноспектакъла на Ники Урумов, който той, за съжаление, в момента не мога да ви кажа кога играе. Но интересно е, да. Виж, всяко едно животинче си има своя характер, което по някакъв начин... Още това е, между другото, в едни от първите етапи в обучението ни в НАТФИС, да пресъздаваме животни. И ей така, като се замислиш с какви животни би искал да поговориш, ами той е много прав. Като дойде пандемията, ние тук дори сме го коментирали, как в София дори се появиха връбчета. Да. Имаше връбчета в София. Ема как не помните ли в Венеция делфините? И колко е интересно, започваш да обръщаш внимание на природата, да забелязваш неща, които примерно малките деца нямат. И понеже говорим за тези животи, така се замислих, той Радичков най-вече обича да представя света уж през погледа на животните, всъщност, да. Много дълбоко и философски. И ти, тъй като и него го попитаха, нали, с кое животинче би искал да си поговори, аз, например, и точно заради Радичков, и точно заради връбчетата, за които спомена, бих искал с тия Радичковите връбчета, ама от ние връбчетата. От ние връбчетата. С Радовранката, с там юдашката, фланелка, с тези страхотните рекати, много интерес и пресъздава човешки образи. Аз, между другото, съм държал в ръка лалугер на село. Не беше много, нали, най-добрата ни постъпка като деца. Ги хваща
хващахме по един определен начин. Нищо им нямаше на лугерите, но като деца им се радвахме. Просто те едва ли ми бълно. Ей, аз приятно. Чакай, че сега сетих. Оня ден хванах едно пиленце, даже си го качих в Инстаграм. Да, и си говорих доста с него. За първи път ми се случва такова нещо. Помислих, че е бебе. И аз се навеждам и тръгвам внимателно, клякам, тръгвам към него да го хвана и то не мърда. И обикновено, защото съм хващала паднали пиленца малки, всеки да. Тъп тръгва да пърха нещо, да се мъчи, то абсолютно ей така го взех, не мръдна от ръката ми, почнах да го топля, реших, че е премръзнало нещо. Говорих си с него, сигурно 10 минути го държах в ръката си и накрая стоя така и гледам майка му се появили от някъде и то трррр, ти излетя и се кацна на едно дърво. А ти чакаш да дойде майка му и да каже, госпожа, това е мое. Да, не става все по-лошо, сега ще ви го покажа и пиленцето беше страхотно. Наистина! Сега ще ви го покажа.